Здравейте! Ако редовно следите нашия канал, то ще забележите, че гостуването ни в Фондация Очи на 4 лапи продължава. Днес имам удоволствието да ви представя следващия треньор от екипа на фондацията, а именно Явор Крумов, който подготвя кучета асистенти за хора с диабет. Здравей, Яворе! Здравейте! Да ни представиш и кой е до теб? Това е Тейлър, който се подготвя от известно време при собствениците си, които ще обслужва, но сега е дошъл тук за до оформяне до на изграждане. крайния резултат. Да. Добре, Яворе, ти от колко време всъщност си треньор и как реши да тръгнеш в тази посока въобще? Ами, по принцип говориме треньор за работата тук. Да, но да разбирам, че ти имаш всъщност опит за работа с животни много преди това, най-вероятно. Да, много отдавна от дете се занимавам, после минах през службите, там съм работил като водач на следово куче и тук от 13-14 години вече работя в тази фондация, първоначално като водач, като инструктор за кучета водачи и тук от 5 години се занимаваме 6 вече с кучета за диабет. Супер! Всъщност аз искам да разбера каква е разликата при обучението, примерно, на това куче, което е специално за диабет и съответно при кучето водач. Къде са основните моменти, в които имаме най-големи разлики? Ами, по принцип, това куче трябва да има по-силно изразено желание за контакт с човека, за да може без други желания да се върти и да го търси дори в играта, да предпочита собственика си, а не себеподобните си. За кучетата водачи това е добре дошло, но не се изисква чак толкова като основен принцип за работа. Тоест, тук може да приемем, че той може да бъде вече и по-скоро домашен любимец в един момент, може да ги има тези качества, не се изисква чак този огромен фокус, който се изисква при кучета водачи, нали, особено когато те са на маршрут към работата. Да. Тоест, това куче може да предусеща проблеми по време на игра, докато си играят с стопан, той може да... Това куче, да, работи така. Принципът е такъв, че миризмата, която се излъчва по време на хипогликемия, се явява като команда за кучето да направи определен сигнал. През цялото време кучето се върти около собственика си като домашен любимец, съответно изпълнява и команди по послушание, без тях не може. Но това е основното му предназначение. Като домашен любимец да си изпълнява задължения. Кажи ми, колко е необходимото време всъщност да изградите един асистент? Колко време отнема кучето да стане завършен асистент? Около 1 година обикновено е достатъчно. Понякога това може да се увеличи напред във времето. Зависи и начина, по който се обучава кучето. Ние по 2 начина подхождаме към това обучение. Единият начин е аз да започна работа с кучето и вече когато кучето стане готово, да се намери човека, за който то ще работи и тогава да взема от него съответната миризма и да се довърши и тогава се предава кучето на човека, който ще работи. Какво значи да вземеш съответната миризма? Стана ми интересно така, като използва по този начин фразата. Да. При хипогликемия се отделя определена миризма от тялото на човека и ние взимаме от слюнката. Това е много интересно. По време на хипогликемия караме съответния диабетик да сложи едно тампонче в устата си, после го изплюва в контейнерче, което е херметически затворено. Да, от тези стерилните, стерилно контейнерче. Затваря си, това нещо се слага в фризера. В
Слага се в два допълнителни нейлонови плика с ципове такива, които са, за да може да се изолират едно от друго. Понякога от домашните миризми, от храната се получават различни... Приемат миризмата на храната в хладилника. И някои други аромати, и затова е хубаво да се изолират. И после с това пликче той идва при вас, ви го отваряте и го... И работиме с кучето. С кучето, за да свикне миризмата. Другия начин, по който работим, е кученцето още от малко отива при стопаните си, там където ще работи. И те идват всяка седмица на обучение при нас и постепенно се изграждат навиците, послушанието. Всяко куче минава съответно изпит, след като завърши обучението му и започва да работи вкъщи. Ясно. Аз само искам да те попитам, в случаите, когато ти си започнал работа, т.е. нямате конкретен човек все още, кученцето е живяло, предполагам, известно време в приемно семейство, примерно, нали, до годинката, и после ти го поемаш. Станало е на една година, почваш да работиш с него. Това на мен винаги ми е интересно, затова питах и колежката ти преди теб. Как става всъщност предаването от ти като инструктор вече към човек? Тъй като това куче, той в един момент свиква страшно много с теб. Нали? Реално погледнато, то се превързва към тебе малко или много. Как става вече предаването към стопанина, когато уточняваме, то не е израснало при тях, нали, от малко, ти го предаваш постфактум. Примерно станало вече на почти 2 години, по завършило обучението, се появява човека и ти трябва да го предадеш. Значи човека идва тук. Той живее при нас 2 седмици, поне. Минимум 2 седмици. През това време той започва под мое ръководство да контролира кучето. Кучето живее при него в стаята, която ще му дадем. И кучето постепенно свиква с него, защото аз не го храня, не му давам лакомства. Той поема тези неща, изискванията към командите, които се подават, той ги поема и неминуемо кучето започва вече да се обръща към него. Освен това, лабрадор е доста лакомо и дружелюбно животно, много е контактно и много бързо. Нямаме проблем с това нещо. По принцип ти каза лабрадора, само лабрадорите ли са подходящи за тази професия или принципно могат да бъдат и други породи кучета? Почти всяка порода има достатъчно добър нос за тази работа. Но единственото, което се изисква, е това, за което говорих. Кучето трябва да търси човека за контакт. Това ние му казваме желание за сътрудничество. Когато кучето те търси, когато наблюдава, ако иска да е близо до теб. Това е основният показател, по който ги подбираме за тази работа. Има и други неща, нали, когато е по-целенасочено, по-умно кучето, по-така любознателно, тогава нещата стават много по-лесно. Добре, за твоята дълга практика, въобще като треньор на кучета, разкажи ни някой интересен момент, който си имал, някоя забавна случка, която така си е набила в съзнанието. Какво? Просто в момента не мога да се сетя за нещо много интересно. Дали във връзка с кучетата водачи или... Като цяло и с служебните, които си подготвял, сигурно си имал такива весели моменти, в които някоя кучета е изненадал с нещо така неочаквано, както се казва. Малко ме изненадах с този въпрос и някакси точно ми обягва. Със сигурност имаше такива моменти, които наистина. Изненада, имаше много такива приятни изненади за кучета, които много бързо, едно куче, например, като водач, много бързо усвои всичко, каквото беше необходимо и аз буквално за 4 месеца го предадах. Вау, това наистина е супер кратък срок. Просто кучето беше работеше с голям интерес, привързаност и нещата си извървяха едно след друго. Такива приятни изненади, от приятните изненади е тези. Добре, благодаря ти много за този разговор. Ние ще продължим да ви гостуваме, ще се виждаме и по-нататък, както уточнихме, тъй като
ние това не го казахме, но много, може би е добре да го кажем, как всъщност хората могат да ви помогнат. Вие, освен подготовка на асистенти, при вас всъщност има и училище за възпитание, където външни хора могат да си доведат, кучетата, които вие да обучите на възпитание, т.е. на добро държание, както се казва, да им придадете обноските. Да. Ние провеждаме такива курсове, освен това и кучета, стопани, които имат кучета, могат да дойдат да им бъде обучено кучето, примерно за тази работа, специално за моите се получава. Може и да са други кучета като порода. Тоест има опция, имаме такава опция, имаме тази опция да дойдат, не е задължително да стане тяхното куче, но може да се провери и да се направят съответните тестове. Вие сте на среща, може да го направите. Винаги става с среща, уговорка, тестове и нещата продължават. Добре, благодаря ти много за разговора. Благодаря на теб за търпението, макар че искаше да вземеш поръчката през цялото време. И така.